приятели, днес искам да поговоря с вас относно гестационния диабет по време на бременност. Първо искам да кажа, че гестационният диабет е вид диабет, който само засяга бременните жени и 9-10% от всички бременни жени по света имат гестационен диабет. На какво се дължи гестационният диабет или какво причинява гестационният диабет? Приятели, това са 4 хормона, които нашата плацента произвежда. И тези 4 хормона отговарят за растежа и развитието на нашия плод вътре в нас. За съжаление, 9-10% от жените, бременните жени, са засегнати от тези хормони, не всички, но ще ви кажа какви са рисковите фактори, поради които вие може да страдате от гестационен диабет. Първо, ако имате роднина като майка, баща, дядо, баба или някой въобще от вашето семейство, който има диабет, така че вие сте склонни към диабет по принцип, така че това може по време на бременност да ви направи по-уязвима и да имате гестационен диабет. Също така, друг фактор е, ако сте имали при първата си бременност гестационен диабет, да имате и при втората, макар че не е задължително това да се случва. Така че има доста рискови причини, поради които може да имате гестационен диабет, но най-вече е заради това, че примерно някой от вашите роднини или, както казах, пряк майка или баща, дядо или баба има диабет и вие може да имате, но това не гарантира, че ще имате. Защо? Защото аз имам две сестри и нашия баща има диабет, който му откриха, когато той беше на 56-7 години. Този вид диабет е диабет номер 2. Той не е бил роден с него, а се е появил по-късно. Някои хора го наричат даже и старческия диабет. Искам да кажа, че моите сестри нямаха диабет по време на бременност и понеже аз съм късметлийка, на мен ми се спада всичко гадно да ми се случи, така че въпреки, че се грижах за себе си през всичките тези години, понеже знам, че баща ми има диабет и понеже на него му отрязаха двата крака, така че независимо дали имаш диабет по време на бременност или нямаш, ние сме преки наследници на нашите родители, така че можем дори и да не сме имали гестационен диабет по време на бременност, пак да развием диабет след време. Искам да ви кажа, че жените, които имат гестационен диабет, диабет по време на бременност, 50% от тях след време развиват диабет. Ето защо е много важно, не само по време на бременност, да спазваме балансирана диета и след малко ще говоря за нея, но също и до края на живота си да спазваме някаква диета, която да ограничава карбохидратите от нашето меню. Тоест, това не означава да ги избягваме напълно, но да се опитваме да намалим карбохидратите или по-точно въглехидратите от нашата диета. Искам да ви кажа още нещо, как учените могат да разберат дали имате гестационен диабет или не. Жените, които имат гестационен диабет, получават повече около плодна течност около плода. Това е една от причините, поради която могат да ви поканят за тест, за да разберат дали имате диабет по време на бременност или не. Също така, когато ви правят видеозон, могат да видят дали вашето детенце е по-голямо, отколкото би трябвало да е. То си има специални размери, за примерно за 3 месеца, за 5 месеца и така нататък. Ако те видят, че вашето дете се развива на по-голямо, отколкото трябва да е, това може да е знак, че имате гестационен диабет. И защо трябва да спазваме определена диета по време на гестационен диабет? Защото след като ние имаме гестационен диабет, нашата застомашна жлеза, тя не произвежда достатъчно инсулин и дори да произвежда достатъчно инсулин, този инсулин не е адекватен, т.е. той не помага на глюкозата, която получаваме от храната, да се превърне в енергия. Т.е. тази захар, тя се седи напълно свободна и може да доведе до много осложнения по време на бременност, може да доведе до гъбични инфекции, може да доведе до вагинални инфекции, може да доведе до
Също така инфекции по пикошните пътища, така че е много важно да спазваме добра балансирана диета по време на бременност, ако знаем, че имаме гестационен диабет. По принцип, дори и да не сме засегнати от гестационен диабет, по принцип трябва да се храним правилно, да не едем за двама, както много хора си мислят, а да се храним правилно и балансирано. Така че докторите, когато разберат, че имате гестационен диабет, те ще ви поканят за една лекция, където те ще ви кажат кои храни са добри за вас, кои храни не са добри за вас, кои храни, приятели, са добри за вас по време на гестационния диабет. Това са бобовите храни, боб, грах, нахлуд, леща, защото те не съдържат чак толкова много въглехидрати и дори да консумирате малко повече, те няма да бързо да се преобърнат в захар тези храни във вас. Ако, примерно, обичате да едете картофи, много хляб, тестени неща, тестени закуски и така нататък, това няма да ви помогне. Затова трябва да намалите консумацията им, също така захарни изделия, каквито и да било, шоколад, сладоледи, торти, еклери и така нататък. Трябва или да ги избягвате, или да намалите количеството на захар в вашето меню. Това е добре и за вас, и за вашето дете. Ще ви кажа защо. Защото когато вашия панкреас или застомашна жлеза не произвежда достатъчно инсулин, вашето детенце трябва да произведе двойно повече, за да може да регулира и вашата кръвна захар и тяхната кръвна захар. Тоест, вие карате вашето дете да застомашната му жлеза да работи двойно и за вас, и за него си. Така че, както ви казах, е много добре да избягвате някои храни или просто да се опитате да ги едете в по-малко количество. В моето следващо видео ще говоря всъщност по-подробно за храните, които са полезни по време на гестационния диабет, и за храните, които са вредни, какво всъщност може да се направи, как може да се регулира гестационния диабет. Гестационният диабет може да се регулира само с балансирана диета и с много упражнения. Тоест, когато се храните, не забравяйте след това да правите някакви движения, да отидете в близкия парк или просто да се разходите половин един час по улиците, просто за да може да смъкнете натурално вашата кръвна захар. Също така ще говоря за храни, които могат да смъкнат натурално вашата кръвна захар в моето следващо видео. Какво мога да ви кажа, приятели, е, че когато имате гестационен диабет, може да се чувствате много отпаднали, уморени, може би прекалено много ще ви се уринира, може да получите вагинална инфекция, също така, както казах, инфекция на пикошните пътища и много други инфекции по време на вашата бременност, и това се дължи на голямото количество захар, което се намира вътре във вас и което не може да се използва като енергия. Затова, ако правите повече упражнения или се разхождате повече, не препоръчвам тичане по време на бременност, но поне разхождане и такива неща могат натурално да смъкнат вашата захар. Как ще може да разберете отрано, че нещо не е наред с вас? Ако се храните с плодове или някакви тестени изделия и чувствате, че не се чувствате нещо много добре, не се чувствате на себе си, чувствате се отпаднали или ви се гади, това може да е един от първите сигнали, че имате. Преди 5 години, когато за първи път бях бремена, консумирах от време на време круасани, които съдържаха вътре шоколад или ябълков, или ябълки, или някакви други неща. Просто защото нямах време много да готвя по време на своята бременност, работех по това време и каквото ми попаднеше, това ядях. И усетих още в началото на моята бременност, може би още от първи или втория месец, че не се чувствам много добре и сега да ги отбягвам, защото просто не се чувствах добре от тях. И след 4-5 месеца всъщност ми направиха теста за кръвната захар, за да разберат дали имам диабет или не. Когато им казах още в началото, че баща ми има диабет, те препоръчват на жени,
на които родителите им са афектирани от диабет или имат роднини, които са афектирани от диабет, да минат през този тест. Какво представлява, приятели, този тест? Ще ви кажа само набързо. Отивам в болницата, теглят ви кръв. След това ви дават една напитка, която съдържа захар, глюкоза или нещо подобно, като захарен сироп. След 2 часа отивате пак, взимат ви малко кръв и след 1-2 седмици идва резултата. И ако всичко е наред с вас и вашия панкреас или задстомашна жлеза работи добре, вие имате достатъчно инсулин, инсулина се бори с захарта, превръща я в енергия и така нататък и вие сте напълно добре. Но ако вашата задстомашна жлеза не произвежда адекватен инсулин, вашата захар и след 2 часа, което вече при нормалния човек би трябвало вече да се е разградила захарта, тя си продължава да си бъде в високи нива. И за това трябва да се спазва балансирана диета, да се правят упражнения. Ако не спазвате балансирана диета, приятели, ще ви накарат да пиете хапчета, за които да могат да ви помогнат на кръвната ви захар да спадне. Ако и хапчетата не ви помогнат, тогава ще ви препоръча да взимате инсулин, което не е много полезно нито за вас, нито за вашите. Затова най-добре е да спазвате балансираната диета и да се грижите за себе си, за ваше дете. Също така ще ви кажа, че децата, които растат в майки, които имат гестационен диабет, по принцип са по-пълни. Защо? Защото те произвеждат прекалено много инсулин. Тази, както ви казах, понеже във вас има много захар, тази захар е поема детето и то напълнява. Повечето деца, които се раждат при майки, които са с диабет по време на бременност, са около 4-5 кг. Така че представете си 4-5 кг бебенце, как може да го изродите. Значи ако е 3 кг, 3 кг и половина е окей, но 4-5 кг, някой дори с 6 кг, ще ви бъде много трудно. И детето, когато е по-голямо, ще бъде много по-трудно да мине през родовия канал. Също така децата, които са по-пълни, техните рамена са и по-широки, може да се получат разни осложнения по време на раждането и всички неща. Затова е по-препоръчително да спазвате диета, която е да намалите въглехидратите във вашата диета, да правите повече упражнения, да се грижите като на цяло, вие да не напълнявате и също така ваше дете да не напълнява прекалено много по време на вашата бременност. В моето следващо видео, както казах, ще говоря за храни, които трябва да избягваме, храни, които трябва да наблягаме по време на това. Не забравяйте да се грижите за себе си, не забравяйте да пиете 7-8 чаши вода по време на вашата бременност, защото това ще бъде хубаво за вас, за вашата кръвна захар. И грижете се за себе си, бъдете живи, бъдете здрави. Чао, чао!